Здравейте! Това е един от тези следобеди, когато трябваше да имам видеопревод, но в последния момент разбрах, че от мен също съм получила имейл рано сутринта, но тъй като днеска ми беше много зает ден и го прочетах едва сега, когато вече бях подготвена. И нека да не отива така на хаос усилието. Едно видео, което всъщност исках да запиша вчера, но някакви други емоции трябваше да се справям. И преди да продължа, всъщност да отворя една съвсем не маловажна скоба, честит национален празник. Месец март е много... Така той винаги си е познат според нашите традиции като женския празник, като женския месец и всъщност 8 марта е интернационален празник. Така че тук всъщност в Великобритания Деня на майката се празнува някъде средата на март. Освен това християнски благовещение, което е също така с някакъв нюанс на женската енергия, празник, така да се каже, е на 25 март, нали така в момента? Малко 25 марта. И аз съм много тъжна, защото не можах да си намеря мартениците. Имах някъде останали мартеници. Винаги си закачам мартениците на благовещение. Тази година останах без мартеници. В събота пък се успах. Така тия неща изобщо не са такива едни странни настроения, не са, как да кажа, изключение, не са просто мартенско време. Венера се обръща ретроградно, т.е. тя се обърна на 1 март. Като предишния ден тя е стационарна, което е също така доста тегаво. Следващия ден също. Могат да започнат и такива пренастройки. Аз, както казах, в събота, например, спах доста повече, отколкото очаквах. В неделя пък си боядисах косата и тъкмо така се почувствах по-добре. Нещо друго ме разклати. Но така, това беше ситуация, която доста време набира. Въпросът е, че аз вече не можах да я изконтролирам, което пак е така белег на ретроградните планети. Някаква енергия, неща, които са много вече излизат на повърхността, които иначе успяваме някакси да или балансираме, или да потиснем, или да някакси да изхитрим. Вече по време на ретроградните процеси те излизат нагоре. Може би и във всички посоки. И всъщност това прави ретроградните процеси. Те изглеждат хаотични, но пък толкова ценни, защото това е друг начин да видим себе си, защото ние живеем в общество, където малко или много се налага да се контролираме или пък да
как да го кажа по правилния начин, искам да кажа да правим компромис с себе си, но това е всъщност пак някаква такава социална програма, нали, че по някакъв начин трябва да се съобразяваме с другите. Сега, нали, при различните хора някои хора изобщо с никого не се съобразяват. Интересно как при тях протичат ретроградните процеси, не знам, но може би при хората, които са малко така по-съобразителни или пък много съобразителни, или пък които не могат да влязат в контакт със себе си, връзката им с тях е по някакъв начин нарушена, не си дават воля на чувствата, по някакъв начин са се тренирали в една или друга посока, да бъдат определени, да се държат по определен начин и така нататък. Знаете за какво говоря. Може би моята трактовка на ретроградна Венера да бъде насочена повече към тях, защото Венера, всъщност това е нещата, които Венера, нали, се смята традиционно, че управлява отношенията и връзките, но кое е, знаем коя е най-важната връзка. Най-важната връзка, или поне основополагащата връзка, това е връзката ни с самите себе си. И ретроградна Венера е едно такова време, в което ние може да коригираме тази връзка. И ако по някакъв начин изгубим контрол някъде, това е защото някаква част от нас, така казано много простичко, е била потисната. Много казвам, това може да е поради много причини. Или ние сме я потискали съзнателно, или сме се опитвали да я потискаме, или сме се опитвали някаква ситуация да създадем, или някакви отношения, някакво партньорство, приятелство, или може да са работни отношения, някакъв проект, така нататък и така нататък. Нали, отношенията, да кажем, терапевт, пациент или пък учител-ученик, или пък нали, клиент, астролог. Това са пак такива много много интересни връзки. И ако вие се намирате в тази динамика, Венера, ретроградна Венера също така може да наблюдавате по какъв начин се променя динамиката и дали нещо се променя, нали? Не е задължително. Има си хора, може би, които са напълно в синхрон със себе си, и според мен може би при тях ретроградните процеси не са чак толкова бурни, не знам. Така. Ето тук първо се събуди. Вече сме на 9 минути и 40. Дано от всичкото това бърборене нещо се разбира. Но това е някаква такава, според мен, хубава интродукция за ретроградна Венера.
повече, отколкото да казвам, нали, това се прави, това не се прави. Вече е доста популярно, може да се прочете навсякъде в интернет и много астролози правят подробни статии, видеа. Мисля, че доста хора вече може би са запознати. Разбира се, хубаво е да се напомня, защото човек, който не е постоянно в материята, нали, може да има нужда да си припомни. Но така се впуснах в една свободна трактовка. Като започнах с това. Да, видях го оня ден в магазина, останала най-вероятно от Свети Валентин в полския магазин. Това е всъщност съвсем сега, всъщност не мога да покажа, но са други бомбони. Но за Свети Валентин са направили тази опаковка с мечето и липсваше ми. И едно от нещата, които ретроградна Венера е известна изобщо личните ретроградни планети, но особено ретроградна Венера е завръщането или срещата, или нашето завръщане към минали връзки. Сега това е една много такава дълга тема и общо взето пространството е разделено на много, майче на много полюси. Някои хора успяват да поддържат и са за това да има приятелства между бивши партньори, други категорично не са за това. Някои хора смятат, че никога човек не трябва да поглежда. Сега като казвам някои хора, става въпрос за това, което се говори или пък това, което може да се чули, че никога човек не трябва да обръща поглед назад. Други ще ви кажат, че са били свидетели или те самите са преживели успешни събирания след по-дълги или по-кратки или по-дълги паузи или прекъсване. Аз съм виждала така различни и моето мнение някъде по средата, но това не е толкова важно. Това, което така натам, на където отиде видеото, започнах с един такъв традиционен символ на влюбените, на мечето, сърчицето и липсваш ми. И сигурно всеки от нас или много хора имат някъде някаква неизживяна любов, някакво или тръпка, или някакво съжаление, или някаква връзка, която се е разрушила неочаквано, може би по някакъв начин са се намесили външни обстоятелства и не сте успели да доизживеете или да съградите това, за което сте мечтали, или пък да си кажете дори последно с Богом истински. Така че затова си мисля, колкото и много да се барабанят, нали, тези барабани, че, нали, никога не трябва да обръщаме поглед към миналото. Нормално е
някои неща от миналото да оставят такива като въглени в душата ни и те си тлеят и времето не може да ги угаси. Или поне не толкова бързо, колкото може би се очаква от съвременното общество. Или поне скоростта на всеки е различна, или на всеки случай, нали. И да се върна. Затова Венера ретроградна така, особено може би в пространството, е добила най-вече популярност с идеята за бившите партньори. Така, сещам се преди много време една моя приятелка, така си имам много силна визуална памет, може би и във връзка с другите ми таланти в сферата на фотографията и киното. Така, киното малко силно казвам, нали, повече в дигиталното видео всъщност. Но спомням си, седяхме в една кухничка в Дианабад, млади на 20 няколко годишни момичета и тя каза, няма да й казвам името, неизживените тръпки или чувства, не си спомням точно как каза, или връзки, но се връщат с двойна сила. Има нещо такова. Сякаш даже може да са дори по-сладки някакси, може би по-осъзнати, така че нормално е тази тема да интересува много хора и това не трябва да ни кара по някакъв начин смисъл, или най-малкото съществува някакво любопитство. Сега това е вече отваря един друг въпрос за бившите. Според мен винаги съществува някакво там, където е имало някакви отношения, винаги съществува може би, да, не винаги, но т.е. много често се остава, нали, някакво такова по-различно привличане и това пък е въпросът доколко може да сме приятели с бившите, доколко настоящите ни връзки може да са застрашени от бившите, доколко трябва да допускаме нашите партньори да бъдат близки с бившите си, нали, има и такива варианти, така че ретроградна Венера създава и такива проблеми, на мен ми ги е правила. Но след като и така, преди да заключа, всъщност ще кажа, нали, големия въпрос е дали да се впуснем или не. Това е вече лично решение. Понякога просто наистина нещо може би трябва да се доизживее. Понякога нали, се заслужава да проведем някакъв, да си кажем нещо с някой човек, който не сме успели да си кажем преди години и така да се освободим от някакъв товар и тези неща са важни. Разбира се, когато става въпрос за
минало, което разрушава настоящето. Това е друга тема, но като цяло да кажем, че най-малкото съществува едно такова любопитство около ретроградна Венера, което може да е малко пресилено, защото ретроградна Венера не е задължително да се прояви по този начин. Не винаги, примерно, неща, които се случват по време на ретрограден цикъл, като отношения, със съжаление, може да има за тях условия, продължавайки нататъка. Или пък се оказа, че има нещо, което по някакъв начин не сме догледали се едно в човека и след това изведнъж това са вече много различни. Но да, ретроградна Венера, отношения и така нататък. Но така, започвайки, връщайки се отново на мечето, в крайна сметка сега си мисля, като започнах да говоря за връзката с себе си, дали всъщност това и след като така вчера се позасегнах, така да кажем, но с основание от отношението на някого. Не става въпрос за човек срещу положния пол, да кажем човек в някакви такива близки отношения, нали. Човек, за който смятам, че съм направила доста компромиси и извинения и всичко това ми се връща не по много приятен начин. Няма значение дали този човек го прави съзнателно или не. Отново казвам, важно е, когато осъзнаем нещо такова, в някакъв етап да се опитаме, може би, да поставим правилните граници, което аз си признавам, че не умея да правя много добре, и хората, които са като мене, може би за тях, пак казвам, повишено внимание по време на ретроградна Венера, защото те могат да покажат една такава по-нелицеприятна страна. Но точно за такива хора, точно някъде, където сме правили, може би прекалено много, чувстваме, че сме дали прекалено много, без да получим достатъчно. Или пък сме получили малко и след това е трябвало да връщаме с лихвите това, което сме получили. Докато в един момент започва да се чувстваме, че нали, сме в капан. Гледайки това мече и правейки това стъпление за ретроградна Венера, си мисля дали първо на себе си не трябва да кажем липсваш ми. Може да опитаме сега всички да погледаме, вместо мен да погледнете да се погледнете в огледалото или да вземете, не знам, нещо, което ви е сентиментално, нещо, което ви настройва така мило, да го погледнете и да си представите, че това по някакъв начин символизира вашата енергия, съдържа вашата енергия и да кажеш липсваш ми.
И може би от тук това е дара, който ще бъде за вас. Дара на миналото, нещо заровено вътре в нас, относно нас, което също е безценен дар на ретроградна Венера. Вместо някаква такава неочаквана съдбовна среща. Всъщност това е пак неочаквана съдбовна среща, само че по друг начин. И Венера се обръща в Овен и всъщност Овен е първият знак от зодиака, нали, знака, който се свързва с аза, нали, с индивидуалността в хубавия, нали, може да е обратното, но в добрия архетип, в висшия архетип, така да се каже. И може да, и освен това е, нали, огнен и кардинален знак, може да открием, може би това, което ни трябва е да открием нещото, което нещо, нали, те ще са много неща, но нещичко, което или сме позабравили, или сме така потъпкали, или са ни казали, че трябва да потъпчем, за да бъдем някъде другаде. И може би това е момент, в който всъщност ще направим тази сглобка, защото това е като ако Овен пробива, нали, навън, в ретрограден, когато е ретроградна, енергията се обръща навътре, значи имаме пак пробивност, пак така, не само чертаем, ами оттъпкваме нови пътища, оттъпкваме, но вътре в нас. И може би ще намерим лидера в себе си, всъщност лидера в себе си в една такава, нали, в женската, ще събудим женската лидерска енергия. И сега вече може да си говорим, така сега вече започва да ми тръгва повече за това да говорим за архетипа на ретроградна Венера и нейната воинственост, всъщност колко добре отива с енергията на война Овен и но вече съм на 28 секунди, даже не знам колко мога да пускам. И мисля, че ще оставя нещата до тук и се надявам това пък на мен да ми даде стимула да започна да правя тези видеа малко по-спокойно. И ако някой иска да остави коментар, да каже дали нещо се разбира от това, което, защото аз много добре така в моята глава всичко звучи много добре този път, но не знам дали за аудиторията е така, особено у тези, които може би не знаят, няма тази предварителна подготовка за астрология и може би искат да чуят някакви по-конкретни неща. Така звучи малко банално цялото това нещо с преоткриването на себе си, защото нали, тази тема вече така много се наводнила всичко, нали, да изберем себе си и така нататък и така нататък. Но
винаги има какво да се поработи в тая посока. Ние постоянно мисля, че, пак казвам, може би не за всички, но много често изгубваме ориентир, този вътрешен ориентир в отношенията си. И ретроградна Венера може да ни помогне да го запазим. Имам една теория, сега ще я проверим, че ретроградните планети всъщност много често се проявяват като срещу положния знак или много някакси дигат енергията на срещу положния знак на Овен Везни. И това е всъщност, нали, това е всъщност, много често го повтарям, извинявам се. Това е, може би от английски ми е останал някакъв такъв паразитен израз. Но ако разглеждаме като ос Овен Везни, това е Аза и другите. И така да обобщя, по време на ретроградна Венера може да разберем къде другите са станали нашия ад. Нали, забравих на какво беше мисълта. Ада, това са другите. Къде другите са станали нашия ад, може да разберем, че ние сме станали адът за другите. Но каквито и неща така да излязат, те ще бъдат така вече прекалено големи, за да ги заобиколим. И дори да не реагираме първоначално по най-венерианския, в добрия смисъл думата начин, защото Венера има и една друга много жестока страна. Обмислете добре какво точно ви е накарало да реагирате по този начин и колко дълго сте издържали, може би, гнева си, или сте се поставили в някакви отношения или в някаква ситуация, където трябва да се съобразявате с някакви, нали, с други хора, с някакъв колектив, да кажем. Нали, тези неща си част от, нали, отново паразити. Това искам да кажа, че това са неизбежни такива социални изисквания, но разковничето е в баланс. И да, отново казвам, това е не знам дали да кажа чудото, но феномена на ретроградните планети, истинската, съществената част, където ние може да възстановим баланса в себе си. И когато в някаква плоскост, нали, няма да е във всичко. И когато говорим за Венера, това е обновяване на връзката със себе си, казано така. Всъщност връзката със себе си ни води към другите по един по-пълноценен начин. Благодаря и надявам се скоро отново това, не знам, стана всъщност 35 минути почти, но надявам се отново да ви е било интересно или приятно.
и това да ми даде стимул да продължа да правя някакъв такъв формат, който от много време ми се иска да започне.